Фурнаджиев, управлявате най-престижната автомобилна компания в България, MotoPFOE. Как ще обясните сега през вашата призма ситуацията с автомобилите и повишаването на техните цени, и това ще продължи ли да бъде тенденция и през следващите години? Ами в момента се намираме в една парадоксална ситуация, в която има глад както за нови, така и за употребявани автомобили, и това се дължи на прекъсване на доставките на редица компоненти, от които зависи производството на автомобили, както нулевата политика на Китай за коронавируса, така и войната в Украина допринесаха за тази ситуация. Аз лично не очаквам тя да се подобри в следващите 2-3 години. Ще продължи да има недостиг на автомобили и ще продължат цените да върват нагоре. Тъй като предвид всичките обстоятелства, които изброих до момента, цената на компонентите расте, цената на транспорта расте, виждате какво се случва с енергийните разходи и всичко това оказва влияние в посока увеличение на цените на автомобили. А какво ще кажете за квотите от автомобили, които пристигат в България от реномираните марки, които са под шапката на MotoPFOE, тъй като знаем, че нашата държава не е голяма, и ще пострадат ли квотите за доставка на нови автомобили? Ами да, определено има, както казах, недостиг на автомобили, така че това се отразява и на квотите, които имаме. Нормално е, когато има такъв недостиг и цените растат, повече автомобили и повече квоти да бъдат отпускани за по-богатите държави, тъй като там пазара е значително по-голям от нашия тук и съответно цените, които потребителите могат да заплатят, са различни от това, което може да плати България. Ще продължи ли според вас кривата на увеличение на цените на автомобилите втора употреба? Ами да, то е функция на търсенето и на предлагането, както всеки един свободен пазар. Когато търсенето надвишава предлагането, нормално е цената да се повишава. И това се случва не само в България, а и в целия Европейски съюз. Какво е вашето експертно становище за навлизането на хибридите и електромобилите в нашата страна? Ами, това се случва и в България, макар и с доста по-забавени темпове, отколкото в Европа. Повечето производители заявиха, че минават изцяло на електрически автомобили след няколко години. Но нека да не забравяме, че ние нямаме готовност, нямаме изградена мрежа, където тези автомобили да могат да се зареждат. И тук трябва да се наблегне значително от следващото правителство към изграждане на съответната мрежа в страната, така че да могат да се зареждат тези автомобили. Добре, а кога според вас, господин Фурнаджиев, българските политици ще дадат личен пример, както колегите си на Запад, и ще започнат да се движат с електромобили до работните си места, за да дадат пример и на останалите граждани, и кога ще положат достатъчно усилия за изграждане на необходимата инфраструктура от станции, които зареждат електромобилите? Аз точно с това завърших, че се надявам следващото правителство това да е един от приоритетите му, тъй като наистина Европа минава изцяло към зелена енергия, към електроавтомобили, и за да се случи и това в България е необходима инвестиция в съответната мрежа. Политиците са функция на обществото, на това, което ние сме днес. Така че всички ние трябва да работим в посока на израстване, в посока на ценностна система, за да може да имаме и по-качествени политици, съответно. Вие сте финалист в състезанието менеджер на годината, което е
така с висока репутация. От тази позиция, как гледате на нестабилността на правителствата, понеже споменахте следващо правителство, но ние за една година календарно имаме 4 парламента и призма от служебни правителства. Как се отразява политическата криза върху бизнеса? Ами, не се отразява добре. Значи, бизнесът категорично изисква стабилност, за да има икономически растеж и да работят компаниите нормално. Се изисква да има един постоянен кабинет и постоянен парламент, така че да има един по-дълъг период на стабилност и да може да има предсказуеми действия, тъй като в момента не можеш да си правиш никакви планове, тъй като не знаеме съответно следващото правителство или следващия парламент какъв период на действие ще имат, и това дава несигурност и пречи на бизнеса. И да финализираме нашия разговор с една прогноза за началото на 2023 година, тъй като тази година изтича. Каква ще е икономическата 2023 година според вас? Ами, като цяло всички очаквания са за рецесия. Аз лично мисля, че тази рецесия няма да бъде толкова дълбока, както предишните кризи, които сме преживявали през 2008-2009 година, знаете, срутването на Lehman Brothers. Аз очаквам да има забавяне на икономиката в световен мащаб, но то да не бъде толкова голямо. И последен въпрос. Какво е вашето мнение като бизнесмен за въвеждането на еврото в България през 2024 година? И вижте, ние реално погледнато, при нас еврото е въведено още с валутния борд от 97-ма година. Така че ние тогава приехме курса на лева към марката 1:1 и реално лева е фиксиран към еврото. Тоест, това ще бъде само един формален акт, който според мен няма да се отрази по никакъв начин на цените. Напротив, ще доведе до по-голяма стабилност, тъй като банките в България ще бъдат под контрола на Европейската централна банка и това ще даде така една по-голяма сигурност и на чуждестранните инвеститори, които искат да инвестират в България. Аз ви благодаря за този разговор и ви пожелавам успех.